Вау, доста огромен кариес. Сега ще ви покажа как да го изчистим. Започваме с упойка задължително, изолираме зъба и започва почистването на кариозната маса под водно охлаждане, защото е важно нервът да бъде предпазен, а да не пригрее. След като сме изчистили кариозната маса, изплакваме обилно, подсушаваме и пристъпваме към създаването на здрава връзка между зъба и пломбата. Започваме с седстващ гел, с син цвят, който е вид киселина, създава връзка между емайла и пломбата. След като сме го измили и подсушили, нанасяме от ето този лак, който е покривен и предпазва от развитие на вторичен кариес, покрива дентина, вътрешната част на зъба и създава връзка с пломбата. Нанасяме първата порция от композита, който ще изгради и завършения вид на зъба. След това втора порция в средата, трета порция, която напълно почти запълва зъба, и последните порции оставяме, за да оформим един зъб, който да изглежда естествено и да може пациента ефективно да храносмила с него, да разтрива храната и най-важното, да не му пречи на езика, на бузата, да бъде един съвършен зъб, както е бил преди да се развие кариес. След като оформим и последната порция композит, пристъпваме и към окончателното светване с фотополимерна лампа, от която композитът започва да става максимално твърд. Полираме зъба и пациента има един завършен зъб, с който може да се храни ефективно. Не чакай, докато стане твърде късно. Зъбите ти, възпаленията, кариеси, всички тези неща не чакат. Запази още сега час горе в линка и помни, 73% от хората виждат първо и единствено само твоята усмивка.